Татар Христо и Васил консула наближиха до Филиповата кръчма и за да не ги чуе някой какво приказват, понамалиха крачките си и се подспряха. «Остави той сега», говореше разпадено консула. «Ти ми кажи мене, ще додеш ли? Кажи, ще дода или няма да дода? Какво е той мен?» Татар Христо се обиди. «Бе, Василе, бе, ти, бе, я ми кажи, кой от тези, дето ходя да търсят и мане, е прокопсал? Кой? Или искаш да станем за смях на хората?» «Не щеш, а, тъй, не щеш. Добре, аз ще кажа на друг. Да не си рекал отпосле, че не съм те викал». Смушнати ръце в джобовете си, консула се обърна и тръгна към кръчмата. Татар Христо го хвана за ръкава. «Чакай, да, чакай, ела сам, ела тука. Как го каза ти? Как се казва то не с клечки?» «Алруна». «Авруна? Не Авруна, Алруна. Е да е, тъй да е клечки». «Не е клечки, Алруна. Авруна». «Их и ти», разсърди се консула. «Дебела глава. Една дума не може да каже. Не може да си завърти езика. Няма да усъмна тука с тебе. Кажи, ще додеш ли?» «Грей го какъв е. Хубаво да е, хубаво, ще дойде». И дамата влязоха в кръчмата. Консула, каквото шило беше, се зашторяна сам нататък, тук седне, там седне, едно го закачи, на други го подхвърли дума. Татар Христо беше по-тежък човек. Той седна на страна, поръча си едно шишенце ракия и се замисли. Искаше да прекара през ума си и да претегли онуй, което консула беше му казал. Да отиде ли с него, както му се врече или не? Няколко пъти вече как консула му казва, че в един чужд двор, в Чаморли, бил знаел за ровено имане, да отиде ли да го извадят. Прости клечки, казва, дялани от леска, като ония клечки, дето промушва с тях чувалите, но като ги отпуснеш към земята, когато консула разправяше това, протягаше двата си пръста като вила, като ги отпуснеш към земята, те се навеждат на там, на където има пари. Не били прости клечки, ходжи им бил чел. Магия им било правено. И как ги каза консула? Авруна? Не, не Авруна. Как беше? Татар Христо и сега не можа да оправи тази дума и го хвана яд, че за той преди малко консула беше го нарекал дебела глава. Татар Христо си поръча още едно шишенце. Консула взел тия клечки, продължил си мисли той, от Спас Сребряк, училищния слуга. Дал му за тях 8 крини жито. Ако Спас имал такви склечки и можел да намира имане с тях, защо слугува в училището и защо ходи с кърпени гащи? Празна работа тя е, реши в ума си татар Христо. Кой знае пък, може консула да има късмет. В земята, че има пари, има, стига да знаеш само де са. Най-после да отида пък с консула. Едно отиване до Чаморли не е голяма работа. Той потърси с очи консула, който беше седнал сега при Костадин Ловеца. Татар Христо го погледна. Консула погледна него. Очите им се срещнаха. Както приказваше с Костадина, консула направи двата си пръста като вила и ги наведе към земята. Татар Христо го разбра, понаведе клепачите си и се позасмя. Консула повтори този знак 2-3 пъти. Костадин го забеляза и каза: «Бай Василе, какво показваш? Какви уши правиш? Да не си видял да някой заек?» «Видях, ама то заек не може го улови. Нали сватанак?» Обърна се той към татар Христа. Татар Христо пак понаведе клепачите си и си поръча още едно шишенце. След малко той се изправи позачервен, възбуден и каза: «Костадине, ти то заек, дето казва Васил, не може го улови. То заек ние двама с Василя ще го ловим. Двама ще го ядем. Ставай, Василе, ставай да си ходим». Пинал малко с позамъглена глава, татар Христо не само беше добил кураж, но искаше вече и да заповядва. «Иди се нахрани», каза той на консула, като се разделяха. «И аз ще хапна малко хляб. Байла да ме повикаш, че да вървим. Тази работа трябва да я свършим». Консула си отиде от дома, нахрани се, след това стана и взе да тършува нещо из къщи. Ядосен от по-рано, жена му мълчеше и само го следеше с очи.
И когато той гърбом към нея мушна нещо в пояса си, тя не се стърпя и му викна. Ти пак вземаш нещо. Криеш от мен. Кой гребало житото в хамбара? Я ми кажи. Житото в хамбара се напеде се е смъкнало. Кой е вземал от него? Кой ще е вземал, рече консула. Житото се олегнало, зато и се е смъкнало. Тъй ли, че аз не видях, че се е посипано и отвън. Ти си вземал, ти го продаваш. Продавай го. Нека стоят утре децата ти гладни. Я мълчи, сопни се консула. Аз пълня хамбара, аз го изпразвам. Утре пак ще го напълня. Пък като река, консула се позасмя дяволито, и с лири мога да го напълня. Какво мислиш? Той излезе навън, поспря се, чу как жена му гълчи още и кълне вътре, сето и тихо крадешката мина зад къщи. Той взе един търнокоп и един дълъг железен шиш и пак тъй предпазливо и на пръсти излезе от двора и отиде да повика татар Христа. След малко двамата излязаха от село и тръгнаха не из пътя, а направо през къра към Чамурлии. Срещу тях, тънък като сърп, грееше месецът, върз лицето им лъхаше топъл вятър. Вдясно и вляво в тъмнината се чуваха да дрънчат звънци на овци и зато и татар Христо и консула криволяха, за да не ги познае някой. Тъй като консула щеше да работи с клечките, той още от сега даде на татар Христа да носи железния шиш. Татар Христо беше го нарамил и върхът му се чернееше в небето като сулица. По един търнокоп носеха и двамата. Чамурли беше само на 2-3 километра и те скоро стигнаха. Не влязоха в селото, а се отбиха в кермидарницата, в която сега не се работеше. Между тяхното село и Чамурли имаше вечна война зарад мера, зарад пашата на добитъка. Селените от двете села се мразеха и гледаха един на друг като на неприятели. Трябваше за той да бъдат много предпазливи. Седнаха зад голямото колело с керамиди да си починат и да дадат време, както каза консула, на чамурлици да се приберат от кръчмите и да заспят. Колкото и да беше пил, татар Христо изпъти из ветря. Доде на себе си, дори се поразколеба. Смири се, стана мълчалив, на слабата светлина на месец очите му лъщяха насълзени и замислени. Консула, както винаги, беше весел. Парите не ще са надълбоко, рече по едно време той. Щом са били в темеля на съборена къща, не ще са надълбоко. Като насочим клечките, ще разберем де са. Той е Алруна, то показва. 8 крини жито съм дала за него. И не е Авруна, както ти казваш, а Алруна. Татар Христо мълчеше. Само трябва да знаеш, продължи консула, че когато се копае имане, трябва да се мълчи. Приказваш ли? Парите отиват по-надълбоко. И да знаеш, че всяко имане си има таласъма. Може да се яви като куче, като маймуна, като буга. Ти да не се боиш. Държи за ушите. Докато кажеш, бои ме отца и сина и света го духа, страшното ще си сгуби, а в ръцете ти ще останат ушите на делвата. Консула тръпна от цигарата си и лицето му сухо надупчено от шарки и усмихнато се освети за миг. Ами ако е някоя голяма делва пълна с пари, от онес, дето турят 5 месец в тях, как ще пренесем? То златото, знаеш ли, тежи? Ще превървим на една върлина и ще я носим двама, побади се татар Христо. Ами ако е някой казан? Айде ти, Василе, да речем да е един казан, пълен със лири. Как ще го пренесе? Ще напълним чубовете си, поясите си, ръкавите на абите си, пазвите си. Ще си отидем веднъж, след не пак ще дойдем. Няма да оставим парите на тези чамурлици. Ами ако ни срещне някой? Ех и ти, Василе, да речем да е, ако ни извика, ей, какво носите? Ни какво ще кажем? Ще речем, бе, набрахме си малко гъби или малко трънкосливки си набрахме. Не, по-хубаво да кажем, крема ни носим за диканите. Креманите, знаеш, дрънчат също като пари. Василе, ти дете ставаш, чакай да намерим парите, че тогас. Да речем, не, пък най-сетне сватанак, трябва с време и за той да се помисли. Консула стана и се огледа.
На самия край на селото, по-настрана от другите, се виждаше една къща, а зад нея се тъмнееше голяма градина. Каменната ограда, която опасваше, слабо се белееше в тъмнината. Тая градина беше на Марин Вълчев. В нея, нейде по средата, имаше орех, а под него темели на стара къща. В тия темели са парите. Като разгледа мястото отвред, консула намери, че ще бъде най-добре да влязат в градината от към горния край, защото е по-далеч от къщата и по-няма да ги усетят. Хайде сега да вървим, каза консула. И умната, че ако ни хванат, те с чамрлици съдират ни от бой. Отдалеч-отдалеч, като хайдути, те поизбиколиха през поляната, върнаха се след той към оградата и се прехвърлиха без труд през нея. Но щом се намериха в чуж двор, сепнаха се, обзеги безпокойство и се спряха да се посъвземат. Уж беше градина като всяка градина, а мястото им се виждаше особено, невиждано друг път. В земята като че бяха заровени капани, а из всеки тъмен ъгъл като че дебнеше човек. Месецът беше изтънял още повече, обърнал и двата си рога нагоре. Не се чуваше нищо. Тръгнаха напред. Минаха фитари с лук, с черен боб. Консула държеше очите си на ореха, който се тъмнееше като кълбо в средата на градината. Изведнъж наблязоха сред висок бурен и вече не виждаха де стъпят. Под краката на татар Христа изтрещя сух клон. Тощ част от към двора лавна куче, след него второ, трето. «Крикни, крикни!» – зашепна консула. Но кучетата ги усетиха, заградиха ги и ги залаяха по-стръмно. Дигна се страшна врява. Един глас се обади от към къщата. «Какво има там? Енчо, я иди да видиш какво има в градината! Бясно куче ли е влязло? Какво? Иди да видиш!» Друг глас отвърна. «Чакай да си взема пушката! Да да знаеш какво е!» Веднага консула се изправи, дотърча до оградата и се прехвърли през нея. Последва го и татар Христо, но като рече да прескочи до вара, събори един-два камъка. В същото време зад тях, като грамотевица, екна гърмешна пушка, се той още един. По-лек и по-пъргав, консула бягаше колкото сили имаше. Татар Христо не искаше да падне сам в ръцете на чамурлици и макар да беше по-тежък, хукна и той след консула и за да му е по-леко, влечеше шиша по земята. Кучетата ги гониха до едно място и ги оставиха. Но консула все бягаше. Той беше забравил за шиша и като чуваше, че нещо дрънка след него, в страха си помисли, че чамурлици ги гонят с коне. Татар Христо пък, като гледаше, че пред него консула бяга, мислеше, че трябва да вижда нещо опасно и макар да беше катарязал, бягаше и той. Минаха един завой, после втори. Консула все бягаше, бягаше след него и татар Христо, шиша дрънчеше. В отчаянието си консула рече да направи последно усилие да се спаси, остави пътя и удари направо възбаира. На едно място се препъна и падна. Като се обърна и мислеше, че вече го хващат, разбра, че никой не ги гони. На няколко крачки от него падна, като че прострелен от куршум и татар Христо. Някое време и двамата не можаха да продумат, уморени, задъхли. Пръв се съвзе консула. «Абе, защо не каза, че си ти?» Започна той и се закашля. «Упади се, продумай! Ох, ох! Оле-ле, мале! Като дрънка шиша, аз рекох, ох, оле-ле, мале! Нямаше да бягаме толкова, продумай!» Татар Христо мълчеше. Гърдите му падаха и се подигаха. На слабата светлина на месеца лицето му лъщеше заляно с пот. И тъй като консула все му гълчеше, той избухна. «Махни се, куче! Скъса ми се душата на бяга, ма ти!» Той нема сили да каже нещо повече. Гърдите му пак се заподигаха и падаха. Консула се изправи, взе да бърка из джобовете си, из пояса си, навред, търсеше нещо. «Няма клечките», рече той. «Ами сега? Я виж да не си ги взел ти. Виж да не си ги турил в пояса си». Татар Христо стана и тръгна да си ходи. «Де отиваш?» – завика консул. «Вижда ли си ги туря в пояса си? Де отиваш? Тук стой! Клечките ми дай! Чуваш ли?» Татар Христо се обърна. «Да се махаш! Ще те мушне с шиши, ще ти изкарам душата!» Консул беше доста далеч и каза: «Шишът е мой! Какво?»
Нати шиша, извика татар Христо и шишата издранча в ръката на консула. И да не си ми казал още веднъж за имане, че главата ти пречуква, хубаво да знаеш. Той се обърна да си ходи, но се сети, че има още зъб на консула и му извика. Дебела глава съм била, ти си дебела глава, хаймана с хаймана. Той си тръгна, до ней да още се мържелеше в тъмнината, след той си изгуби. Консула стана с зинали уста, готов да каже нещо. Но както бъркаше из дрехите си, намери неочаквано клечките и се зарадва. Той взе търнокопа си, взе и шиша и като се боеше да не се срещне пак с татар Христа, заобиколил далеч и влезе от друга страна от дома си.